Това е едно от най-известните кръстовища в София. Него го има по картите на столицата още от края на 19 век. На площада, даващ началото на улица Патриарх Евтимий, през 1939 година откриват и паметник на този бележит българин. От тогава насам, именно паметникът и площадът с градинката са едни от най-ползваните ориентири както за софиянци, така и за гостите на града. Ето тук е паметникът, а това е площадът с градинката. По улиците минават много линии на градския транспорт – трамвай, тролей, автобус, а под земята – метро. И разбира се, на такова важно място има спирки на всички линии. И всички тези спирки, независимо че са там заради площада, имат различни имена. От край време това място си е известно като паметника на патриарха или просто Попа. Това тук е спирка на тролея. Тя се казва Кино Одеон. Ето го киното там в далечината, виждате ли го? Ей го там. Ето тук е другата спирка на тролея. И тя се казва Кино Одеон. Ето го и самото кино. То е на около 100 метра и от двете спирки. Ето ги и спирките на трамвая. Те обаче се казват булевард Васил Левски. Как спирките на трамвая, тролея и автобуса около него получиха днешните си имена? Да започнем с първата спирка – Патриарх Евтимий. Тя е установена и започва да действа заедно с първата трамвайна линия в София на 1 януари 1901 година, в първия ден на новия 20 век. Линия номер 1 се движи от Централна гара по Витошка, наляво по Дондуков, по улица Александър I, по улица Самоковска и свършва тук, в началото на улица Патриарх Евтимий, на пресечката с булевард Фердинанд I. По това време най-дългият булевард в София е Фердинанд I. Той започва от Централна гара, минава през петте кюшета, после през площад Баба Неделя, пресича улица Самоковска тук, откъдето започва улица Патриарх Евтимий и продължава, пресичайки булевард Цариградски, улица Московска, булевард Дондуков и завършва чак на Сточна гара. Около 1910 година улица Самоковска е преименувана на Граф Игнатиев, а в началото на 20-те години на 20 век преименуват булевард Фердинанд I на булевард Христо Ботев. Така ги заварва Втората световна война. В края на войната в България влиза Третия украински фронт на съветската армия, предвождан от маршал Толбухин. В страната тогава е установен нов режим на управление по съветски модел. Отсечката на булевард Христо Ботев между площад Баба Неделя и булевард Дондуков е преименувана на маршал Толбухин. С новия режим спирките на трамвая започват да носят името на пресечката – булевард маршал Толбухин. По това време се появява и разговорното прозвище на паметника – Попа. А автобусните и тролейни спирки тук и тук, спирка Граф Игнатиев, вече съществува на ъгъла с булевард Евлоги Георгиев. Какво ново име да им се даде? Виждате ли ниската сграда зад множеството при откриването на паметника? На ъгъла там е известната тогава кръчма Хладна почивка. След войната на нейно място издигат този многоетажен шедьовър на архитектурата, на чийто приземен етаж вече няма кръчма. Има кино, което в прослава на българо-советската дружба наричат Кино Дружба. И така, тези спирки ги наричат Кино Дружба. Когато еднопартийният режим падна през 1989 година, никой не помисли за смяна на имената на спирките. Смяната на имената им всъщност бе наложена от обстоятелствата. Булевард Толбухин бе преименуван на Васил Левски, а Кино Дружба на Кино Одеон. Сменят имената на улицата и киното и каквото друго е носило старите им имена, да се преименува с новите. Работата е отметната, дейността отчетена, абсурдът продължен. Едва когато прокарват линия на метрото под земята и трябва да дадат име на новата спирка, я назовават Свети Патриарх Евтимий, както подобава. Това накратко е историята с имената на спирките около площада и паметника.
Крайно време е всичките отново да носят името Свети Патриарх Евтимий.